Го знам. Дори да ми казваш на кой на този стрим, където ми говориш, също не знам кой. Да, но... Да, те ги познавам, те ти. Трябва наистина да се науча пускам ултимейта накрая. Тази е брокната. Знаеш какъв ултимейт направих? Направих върху трите им танка плюс плюс ада керито и ги делитнах и ама ада керито останат и го ставих на половин HP. С ултимейт камбото и с W. Вау! Честно! Това е. Вау! So unlucky! Аз ще банна Катерина тогава. Защото с Анито, като играя катерината, дестройвам, нали? Ти какво ще играеш? Питат те. Тя три чемпион на ротето на тухме. Вече никой, вече всички в ОС официално те, които са. Значи, в момента смятам, ако играеш и двете, и соло кю, и флекс кю, на соло, сам. По-трудно ще се изкериш до голда, ако си в това, ако си в флекс кю. Или всъщност ще можеш, но трябва да пикнеш такъв чемпион като Анито, брат. Ще играе Джин тук, а то ще играе Блиц. Welcome to the League of Listen. Не може да затвори вратата. Тъп такова, че като видиш. Де сега наръща да става отворен. Да, ама че котката била отвънка пък. Дявол, айде къв си нагледаш и да приде малко. Това съм аз. Разбрах? Как си дявола? Дявола Сов. Дявола Сов. What? Какво стана? Барт не локна на време. Добре. Окей. Maybe I'm lucky. Maybe ще има ани хек спечани. Или не. А, да бе, да. Is this the fear I smell? Така, след. Значи, надявам се за тия 3 часа да не мога да наспавя поне 6 игри на лига. Ти часа ще си ги на лига, като банна ти вземат към 10 минути и ги ти изнима по 40 минути. Е, сега понякога може да се пушат много по-кратко. Сега. Да, по 10 минути, ако също има чудо. Не може. Не, сега в момента като съм... Трус, махай! Махай! Ще бана Камилата.
Когато искаш банвай мен, няма да чине. Знаеш какво? Също камилата, знаеш какво можеш да играеш? Можеш да играеш с Синджет. Не, аз не играя с Синджет. Макар и да го имам, не го играя. Така че не. Ще майне Мориана. Не, или Вейн. Вейн ще майне. Добре, маха и Вейн. Вейн ще майне. Макар че според мен смятам, че ти си по-добър Вейн плеер, колко Джин плеер. Имаш ли Олаф? Олаф не. Ноп. Ноп. Аз са слаби чампиони няма. Олаф единствения пик, за който можеш да дадеш. А? Но имаш ли? Май. Виж, сега може да провериш. Бързо му кажи, защото той е първи пик. Не, няма. Ноп. Ноп. I don't have champions, bro. Just pick all of. Не знаю, Шарни е каунтер пик на всичко. Значи, Олаф знаеш ли срещу какво се пиква само? Пиква се само срещу Азир. И то преди да му нърпнат също стената. Защото той пуска стената си Азир. И ти минаваш точно през нея и го ох, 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 ох. Може само той е така. Тък, ох, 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 и айде, ти умира. Мамка му, знаеш ли, че трябва да банам тъпата Ориана? Окей. Това е много лош топ плеер. Много лош топ пик имам предвид, не плеер. Макар че ако работи също клет, голам бате. Абе, въпрос че, Люся, ако примерно, хипотетично казвам, че гаргата на клет има 100 HP. Моя ултимейт прави примерно 900. Ще му вземе само 100 HP и след това ще му вземе ли от нормалната кръв? Не. Няма да вземе. Тъй като, значи, виж сега, ти като му набиеш демидж, нали това чейсък, не мога точно си го представям. Не мога точно ти го кажа по правилния начин. Чакай, ще го видим сега в игра. Кой? Веднага ще се разбере. След като взема морелата, морела като взема и ти. И... Просто слушай ме. Значи... Девка пише го такова. Алфа, слушай. Бие го 100 дамейдж. Той става invulnerable. И после седи с HP-то, което има той. Ама цялото. Смисъл, нали... Само губи това, гагата. Де факто той е каунтър пик, братче, на такива бълстъри като Анито, братче. Защото те си правят камбото в Валдър. Така. Да. Enjoy да играете, да гледате... Как му се къщната е? Хекстеч, ани. Хекстек. Хекстеч, ани. Защо че то убиваш ме? Аре, Розмаринке, кво стана? Остана стара. Ясника. Защо чувал Хекстеч? Защо? Такъв... Други гол има по-малко зелен английски от тебе. Хекстеч. Чакай да постна нещо. Където пост. Тръгаве ми се. Лол. Айде бе! Моля те, не ми кажа, че го пасваш в League of Legends България. Да. Айде бе, как се пише Merry Christmas. Christmas, така се пише, да знаеш. По-тихо, така ми да чупеш ушите и ще взема автономария и изобщо няма това, мога да съм по-тихо.
Между другото, имам чувство, че като такова, като се пише повечето за това. Наистина ли прожих, аз също ще бъде безплатен днес. Ладно, макъв бише. Оу, той е райс. This brand is the best skin. Love it. Love it. What the fuck, човек? То съм... Съм... Аз съм такъв съм... И си ги набучва някакъв с кейс, ам... Много искам този скин, много як. Айде бе, спири се. Между от фигра. Да, знам. Опитам се в момента да се пусне аз фигра. Айде бе! Много сериозно. Не. Абе, какво стана, бе? Пусна ли си най-после? Какво стана? Кажи ни пояс, че ми е забил. Така, аплод. Защо не иска да се пусне шибаната лига? Ако те дава, ако не... Това... Не, иска се... Не иска да се максимизира, това е. Не иска ми се покажа шибаната такова. В последните дни аз имам това проблем, където заради Razer Synapse и ми дава това логин проблем. What? Интернет проблем. Какво стана? Крашна ми. Кажи, че имам бъг спот. Чули? Кажи им, че ми е бъг спот. О, боже, пиша на кирилица, човек. Чакай малко. Чисти ставах си ес. Зали са. Nope. Ще ги предупреди. О, боже, господи, ще си мисля канона. Майка ти дай ба, просто тъпа дай ба. Моля те, просто. Комуникация, човек. Има бутонче, за да има чат. Това нещо, кога ще го сложат? И трябваше им, like, 5 сезона ли? От трети сезон игра, тъпата игра. И няма чат бутон. For fuck's sake. Знаеш колко мисто съм? С 20 си, аз съм с 16 в момента. Дразя съм направо. Не сега ли кой да заведи? Окей, двойни бада да идвам. Мамата, може.
Да, в момента зареждам. 50... 60... Не, тотално загубих Лена си. И още си я загубих, перфектно. 60... Сега вместо съм с 30 си, аз съм с 20, перфектно. Някой ми са пак не знам да си ми звъни на майка си в това време. Да. И си ми звънал по някакво по-реално време. Майко, не мога повярвам, че Ориана ма аутфарма. Аутфарма в момента. Така. Сега стана ма доминира в последен в момента. Трябва ми помощ. Олаф ще дойдеш ли? Вау. Вау! Бях на бейсик атака от мен. Там ще го дошлея на сега левел 6, ще вдигне и ще се върне с... Last chapter плюс нещо още, плюс още ability power, ще се върне и може да го пуши. Fuck. No, хребан съм много. Ваааа! Да, да ги кривим, нали? Нямам си фаза. А в реалта нямам си не дека да, така че да, може да пиша да трябва. Малко. О! Уау, заедно с топлина. Това беше много почвен. Вау. Не чака да дойде толкова бързо до мини линия, бе. Пах тапач. Добре, той сме.
Да. Да, да, да. Реально. Само 20 минути назад е глупо. Просто ще умреш от мене. Чове, кола, защо ми напризми, да? Не мога да разбера. Кажи ми. Добра причина. Още за един лук. Гледа лук. Не съм. Ты имеешь в руку замете, а я сел в СБТ. Да я сам то. Че можешь всеки момент варианта да цъфни някъде, не е там вариантом. Я умря. Добре, значи тогава това е топ-планера. Я вече риде и умря. Ето, това беше всичко, което исках. Да не бъда такова. Ето те. Чуе, крили! Сериозно? А, come on! Тези са? Да, идва към те. Е. Ну, а не
смислят. Аз. А не! Може да се заочиш към мене. Мял не е хора към мене. I'm a lucky bitch. I'm a lucky bitch. Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Разочарован съм. Аут. Обеща радост. Само чибър са те уби.
Браво! Я розмаринката пише. Как ты не кликнешь? Ай. Ну, очень. И трипл килл, трипл стейл! Не трипл килл. Mola, mola. Really, bate? E really, trash of my fresh pit? Da, thank you. Когато имам чиверс точно след сега. Аз съм едно невинно малко воле, елате да ме убиете. О, имам контрол и 6! Йео! Добре, нали го получи по-мина от сега, бе? Не помня. А, тия глупост не чета. Вау, ауч, също сме обе. Фак. Дам. Няма да е перфект киди, ей. Перфект фейк. I'm kinda sad. Sad right now. I'm kinda sad. Never lucky, never penta. Спорда. 4. Добре дошъл, да гледаш как е втечанието. Кери. Аха. Това аз го чакам. Шанс. Сам Ник Трон таш. Воли. Е това воли. Кое, защо пингваш това лоле? Де пингва това лоле? Това лоле ще бъде енгро лоле. Ама това от диското не може да бъде нищо друго. Деца, какво аз съм лоша?
Де сега само го причакам тука и пра... Ох! Hello, bitch! Hello! Това е зле, че опитахте да му убиете. Ето къде е? What the fuck? No man. Аз басове, че се опитвал човек да ти дожи нарочно, да нарочно си не е това. Шотовете. Знаеш, това е по-забавната част, че след 20 секунди имам отново чипер. Чиби. Ай. Така малко удавам да имам. What the? Бак, мърш. То, мърш. Не! Не умра! Серис! Qualifiered за Серис! Извън въпросено! Йо-йо! Ани му кери! Москуче! Не просто Ани, а хекс теч Ани! Което не направил максимално демидж тим. Да, шувам. Better nerf те минус.